хора, в първа част пробвахме това кроки и ни се падна ето тази книжка за оцветяване с някакви зеленчуци и стикери. Сега е време за втора част. Която това е мъжката играчка, което според мен ще има по-готина играчка. Защото това не е хора женска играчка, според мен. Това не е женска. Вижда се ето я, пакета. Добре, айде толкова първо да оценим крокито. Мъжкото е по-хубаво. Да. Някакси женското, чакай да пробвам женското. Женското е по-хлебесто. Хора, количка! Хора, просто е количка. Хора, аз много обичам количка. Чакай. Дори не ми е даде да отворя. Златна е. Хора... Голден количка. Хора, гледайте каква е яка тази количка е състезателна. Хора, вижте. Хора, моля ви се, вижте. Вижте, хора, не знам вие, момичетата, които гледате това видео. Не знам вие дали сте си играли с колички. Хора, аз обожавах си игра с колички. На барбитата и на куклите им чупих всички крайници. А тази количка, хора, знаете как правя бръм, бръм и то гледай, излиза, гледай как излиза. Гледай, това е Маклин, гледате ли са, гледай. Опа, гледай са, значи. Добре, така ще я пуснем да я видим, да я пробваме. Хора, гледайте, тя сама ходи, кара се сама. Това беше много, тези колички бяха много на мода през там 2013, защото много дечица си играеха. И Лея и хареса тази количка. И я взе. Лея! Остави количката. Остави количката. Сега ще пробваме да вземем Лея! количката. Не, пусни. Лея, остата, взехме я. Количката е с цялата олигави. Тая количка е много хубава, хора. Гледайте, гледайте. Гледайте. И на мен много... Хора, значи, ако харесате това видео и това видео има над 300 харесвания, ще направим част, в която има такива огромни крокита с по 3 играчки. Да. Така че харесайте видеото и се абонирайте и моя канал. Ще вземем даже 2 крокита, защото нали да имаме повече играчи. Да. Преди много обичах такива кроките, защото баба ни купуваше, нали не ни режи главата, които бяха и толкова големи. Ядохме ги поне 3 дена и бяха с по 3-4 играчки вътре. Да, защото те бяха едни такива дълги, хора. Не си мислете за тия сега, където са в същата такава опаковка, ама са по-големи. Тя ви говори за едно времешните големи дълги кроките, хора. Те бяха нещо в този сорт. И бяха такива, нали, някаква такава кроки хора, обаче, нали, по-дълго. Да, и пак ще вземем мъжко и пак ще вземем и женско. И пак вземем мъжко и женско. Това видео има 300 харесвания. Да. Много е важно, харесайте го и се абонирайте за нашите канали в YouTube. В YouTube. Аз пак ще я тагна и на втора част, така че абонирайте се и за нея. И от нас, чао! Чао!